Какво става, хора? Аз съм Мистер Иво и днес ще покажем как се лети с елитра. Така. Сега си пак местето. Значи, някои хора казват, че като си сменят ръката. Но той е просто с десен бутон. Значи, може да знаете как се лети. Правите за държите Space и държите фойерверка и цъкате с бутон. И така ви стрелва. А така постоянно така ще си ги скъбите. И така може да си летите на където си искате. Ето. Сега ще ви покажа. Опа. Ще ви покажа как се прави фойерверка. Дава ви такива три такива и такова и къде беше това? Барут ли беше? Хора, това се чува. Така, чакай да го намерим, хора. Не, аз имам такива. Трябва ни, чакайте да го намеря. Така. Странно. Ето го. Така. Вземате си крафтинг. Така. И така се прави. Слагате към паудера тука. Fire Network Start така и така. Слагате и така и се получава фойерверка Flying Direction, как се нарече, и са ти дал 3. Просто е така си летите. Чакайте. Така. И започвате да си летите. И надявам се да съм ви помогнал с този туториал. И ще се видим в следващия клип. Аз съм Мистер Иво. Това беше от мене. И до виждане.